Френският президент Емануел Макрон призова иранския си колега Хасан Рохани да продължава да се придържа към международното ядрено споразумение, сключено във Виена през юли 2015 година. В телефонен разговор Макрон е подчертал, че държи на сделката за иранската ядрена програма, но че Техеран не трябва да се отклонява от нея, а изцяло да изпълнява очертаните в споразумението задължения. Президентът на републиката отново заяви, че волята на Франция, Великобритания, Германия, Русия и Китай е да продължат да изпълняват Виенското споразумение във всичките му измерения се казва в декларация на кабинета на Макрон. Документът гласи още. Президентът е информирал иранския държавен глава Рухани за напредъка в свършената от нас работа. Той изразил надежда, че Иран ще изпълнява задълженията си без никакво двусмислие. Призивът на френския президент е следствие на изявлението на Рухани, че може да се отегли от споразумението в случай, че за Иран не се постигнат изгодни условия. Иранският президент е предупредил Макрон, че не е възможно Техеран да остане страна в ядрената сделка със световните сили, ако тя се окаже неблагоприятна за него, след изтеглянето на Съединените щати миналия месец.